Професорът Пемпиров, 27 декември 2022 година, в какво се превръща тази знаменателна дата за мореплаването, за Антарктида и за вас като шеф на тази експедиция, вече 300 поредна, 31 вече предстои? 27 изглежда е щастлива дата за българските антарктически изследвания и въобще за морската история на България, защото на 27 юли миналата година беше кръстен кораба Свети Кирил и Методи, а сега той отплава, основно ремонтиран, на юг към ледените води на Антарктика, което е едно епохално историческо плаване, тъй като 30 години не беше излизал кораб с български флаг извън Средиземно море. Така че беше срам за България. Ние не можехме да се наречеме морска нация. Бяхме затворени тук в нашето полуезеро Черно море да ловиме паламут и сафрит, но сериозните изследвания на Световния океан, който в момента изследването на океаните е обявено за 10 дневко от ООН на целия свят, тъй като са изключително важни, сега България се включи вече в тези изследвания, тъй като вече имаме кораб. Научен изследователски военен, който ще отплава от Варна и ще стигне до Антарктида. Това не се е случило въобще в морската история на страната ни. Докъде могат да достигнат вашите амбиции на целия екип, който работите след този кораб? Може би ще не знаят с нещо друго. Не знам, може би апетитите и това, което правите, ще доведе до развитие революционно в това, което правите. Разбира се, че това е революционно развитие, защото по този начин ние ще имаме една стабилна подкрепа за българската полярна база Свети Климент Охридски на остров Ливингстън. Ще завършим успешно строежа на модерна научна лаборатория. Ще започнем сериозни изследвания на океана, което до сега не сме правили. Така че ще минем доста напред и в научните изследвания, и в логистиката. Амбициите са ми да издържи 10 години този кораб да ходи до Антарктида и да изследва океана, а след това да имаме нов кораб, напълно нов, който да смени този наш любим Свети Кирил и Методи. Доколко това закъснение от 2 месеца ще промени програмата, която предварително сте начертали? Промени я, но ние все пак се обърнахме към нашите приятели и в момента българската база открита, вече цял месец работят учените по научни програми и всички очакват кораба да стигне до остров Ливингстън. Сега ще мине покрай Картахена. За пръв път ще вземе материали от испанците, които ни помагаха 30 години. Вече ставаме равноправна нация, не сме на опашката. Стига сме били на опашката. Но вие вкарахте в България Шенген предварително, преди политици да вкарат България в Шенген? Много отдавна, да. Първо ние станахме 98 година пълноправен член на Антарктическия договор, с което управляваме цял един континент, какъвто е Антарктида, заедно с Съединените щати, с Япония, Южна Корея, Австралия, доста преди да стане член на Европейския съюз. Така че изучаването на Антарктика, изучаването сега и на Световния океан върви доста при Шенген. Отдавна сме ги минали тези граници. Няма граници шенгенски за нас в изследването на океаните и Антарктида. И накрая, с какви чувства и емоции си се качите на този кораб за първи път, отплавайки от тук? Защото сега само сте го наблюдавали, съблюдавали, гледали, организирали много неща, но вече какви са чувствата и емоции, които ви вълнуват в момента? Много се вълнувам си спомням старите фотографии от преди 100 години, когато Шекълтън в навечерието на Първата световна война отплава от Лондон с тълпи и изпращачи на лондонското пристанище и сега тук виждам хората с деца, които са дошли в този прекрасен зимен декемврийски ден да изпратят нашия кораб. Така че може и да е след 100 години, но ние вървиме напред. Аз ви пожелавам щастливо плаване, безаварийно и хората, които ще посрещнат експедицията, да бъдат в пъти повече, отколкото тези, които ви изпращат. Да, благодаря ви.